Well, all right. Well, all right, everybody. 3, 10, 6. 1, 2, 3. În ciuflă 6, 7. 1, 2, 3. 5, 6, 7. 1, 2, 3. 5, 6, plus 7. 1, 2, един срещу друг, имате стъпка. 5, лактите се събират един към друг. 6, 7. И от тук клетите не се свитват. Те имаме 1, 2, 3, 5, 6, 7. Пускам с дясна ръка. Имам 1, каса, 3, 5, 6, 7. Още един към вас. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, заключвам. 1, 2, 3, десен заплят. 5, 6, вижте как изтеглям дамата към себе си, за да може да отворя фронт към вас. И имаме каса, 2, 3 и 5, 6, 7. Важно нещо, че тук не е стандартния хват. Обаче пак имате контрол, ако не с вакуум ръка, вакуум лапа за прозорци. Имаме 1, 2, 3 и 5, 6, 7. В тази ситуация дамата трябва да се стира, защото кавалера просто съвсем няма толкова силен и ясен контрол за в контакта си. Така че дамата трябва да се контролира да се движи.